Понякога от ръцете му капеше кръв, но той си свирукаше песен. Живота му още от детство горчив, край оджака черен преминал и хлябът, който ядял, бил тръпчив, с въглени сажди примесен. През зимните вечери разказваше с болка, кът юноша колко скръб преживял, как майка си свидна рано загубил, в поток от неволи как оцелял. По-късно в живота му мама дошла, скръбта му обърнала в песен. Всички разказват каква хубавица била и как пеела с глас.